Сигурна ли си, че нанасяш фондиотена правилно? Нека проверим. Ако имаш разширени пори или пигментация, нанеси фондиотена с потупващи движения. Така покритието ще бъде по-плътно и ще прикрие всички несъвършенства. По-леко и естествено покритие, използвай дуофибрна четка. С нея се работи с кръгови движения. Тази четка е комбинация от синтетичен и естествен косъм, като синтетичният разнася продукта, а естественият го абсорбира. Пръстите също са отличен инструмент. Ако нанасяш с тях, прави го с леки кръгообразни движения. Така фондиотена ще се разпредели равномерно и ще изглежда естествено. Бюти блендерът може да направи покритието на фондиотена както плътно, така и по-леко и естествено като втора кожа. Всичко зависи от това, от какъв хидрофилен материал е направен. Ако искаш да откриеш своя нюанс на фондиотена, ще ти разкажа подробно в затворения си есенен уебинар. Там ще ти покажа как се работи с по-зряла кожа, с отпуснат контур. Ще направим контуриране на лицето, ще скрием тъмните кръгове и ще разгледаме всяко малко несъвършенство. Уебинарът не е безплатен, цената е 49 лева. Проверяваме и домашните задачи, за да може да усъвършенстваш техниката си. Напиши есен в коментарите и ще ти изпратя повече информация.